седмица как да създадем устойчива, стабилна връзка. Говорим си за най-често срещаните клишета с психотерапевта Димитрина Митрева. Продължаваме този разговор. Само да припомним, минахме през тези клишета миналия път. Минахме през първото впечатление, което всъщност от една страна е много важно, защото, както уточнихме, първото впечатление ни събира, то ни свързва с другия, но определено не е нещото, заради което се разделяме с някой. Следващото е мъжът трябва да е активната страна. Определено мъжът трябва да е активната страна. Това е неговата бяхме на това мъжка мнение. Природа. Да, по-скоро всички бяхме на това мнение. И където беше най-интересно, имаше най-много вълнение, беше секса на първата среща е тема табу. Защото всъщност, ако идеята е следната, ако една жена иска да има връзка, ако иска да има стабилно партньорство, ако иска да се припознае с този човек и в бъдеще, всъщност секса на първата среща никак не е препоръчителен. Но както казахме, всяко правило има изключение. Роми каза, че с Дарко са правили секс на първата среща, те са стабилно семейство, заедно са, имат 3 деца. Така че, но оставаме... по средата да го слушаш. Не само ти беше така на това мнение, затова го... Ама добър пример. Малко да го мръднем. Добре, ще го преместя заради теб. Така. Добре, сега започваме с без тайни за себе си и миналото ти. Това е нещото, което за сега просто ще сложа в средата и след това ще го ориентирам спрямо това, което ще ми кажете и Димитрина, разбира се, на финала. Какво мислите? Трябва ли да имаме тайни за себе си? Моето мнение е, че всеки човек има някакви тайни, които по една или друга причина не искат да споделя дори с най-близките си. Дали защото го е, не знам, срам или пък има някакво чувство за вина, но пък има тайни, които ако не споделиш и излязат в един момент пред партньора ти, ако не разкажеш, това тайна ли е? В смисъл, ако не кажеш нещо, без да те питат, не са те питали нещо и ти не държиш 100% да кажеш, че това е станало. Аз смятам, че спотаяването на тайна, ако излезе по-нататък на бял свят, може да разруши и най-добрата връзка. Никакви тайни да не се крият. Аз смятам, че ако има една тайна, която би донесла само нещастие, дискомфорт на партньора, в същото време те дефинират ти в момента какъв човек си. Смяташ, че не би се появила и в бъдещето, само би го наранила. По-добре да си запазиш. Ние мъжете много обичаме да питаме, кажи сега с всички гаджета, с които си била. Ама как беше? Ама какво беше? Ни картини ти влизат в главата. Аз съм елементарно момче. Някои мъже питат за това наистина. Как ще питат за това? Ами може да се окаже, че... И ето това е една тайна, която може да остане тайна. То за това те и жените питат, не са само мъжете. Много хора питат. Жените питате за всичко. Аз се съгласявам с... Аз може би трябва да се формулира все пак какво е тайна. Защото това да споделяш, нали, какви са били твоите сексуални преживявания с предишни партньори, за мен не е никаква тайна. Аз говоря за тайна, която може да разруши взаимоотношения. Ако трябва да формулираме тайна, Криси, всъщност, когато говорим за тайна в партньорството, говорим за някаква тайна, някаква информация, която напълно умишлено, напълно целенасочено и съзнателно се крие от партньора. И дори се инвестира много усилия и много енергия тази тайна да бъде прикрита. Тоест, в един момент започва цялата енергия в партньорството да функционира около това. И другия започва да изглежда много странен. Той започва да изглежда потаен. Започва да се появяват теми, свързани с доверието. Интуитивно и подсъзнателно партньор усеща, че нещо се случва, но не винаги може да го формулира и да каже това е тайна, но сякаш други изглежда леко настрани, леко дистантен на момента. И ето тези тайни. Първо, те отнемат много от енергията в партньорството, много от енергията в двойката и те наистина могат да бъдат разрушителни, защото поставят под сериозен въпрос доверието. Нали? Аз едно е просто да не кажа колко сексуални партньори съм имал, защото да кажем това е моя лична информация, това е мое лично право, това е мой личен живот. Съвсем друго е да крия, например, че съм правила секс с най-добрият ти приятел. И ние да пазим това в тайна, умишлено, с цената на усилия. А ти се виждаш с този приятел, продължаваш, не продължаваш да имаш връзка, но се виждате с този човек. И това не се може да разруши една връзка. Аз смятам, че когато е толкова лично, има някои неща, които не могат да се кажат. Първо, има много неща, които са се случили в моето семейство, които аз не съм ги казала на моят съпруг. В смисъл, не е моя работа, няма смисъл, не касаят нашата връзка. Така че някои неща, според мен, могат да бъдат премълчани.
Ама това с най-добрия Беше приятел, примерно, ако ти си спал с най-добрия си приятел, аз не го знам, а ти продължаваш да се виждаш, аз ще си задам въпроса, защо не ми казваш? Значи нещо още се случва. Не продължаваш да се виждаш, било е някога. Не с най-добрият ти приятел, виждате се като приятели, Юли, пиете кафе, ходите на кино. Да. И това е разрушително. Да. А сексуални наклонности, желания, примерно, които обаче ти виждаш, че партньорът ти няма да откликне на тях, това не се ли, което също се пази в тайна, не се ли отразява зле на връзката? Между другото, изключително често в моята практика има мъже, които имат много голямо сексуално въображение за това какво да случват със своите партньорки. И съвсем естествено го разказват на психотерапевта си, но не и на своите партньорки. Много често казвам на моите клиенти, говорете на съпругите си и на мъжете си това, което разказвате на мен. Те са хората, които да го чуят. Много често мъжете всъщност пазят ето такива тайни. Тайни, в които всъщност не смеят да кажат пред своята партньорка какви сексуални желания имат. Често са убедени, че знаят какъв е верният отговор. Парадоксът тук е, че много често идват и жени, които имат не по-различни желания. И аз им казвам така, може да се очудите от резултата. Защото нерядко техните жени искат много подобни неща. Но никой не смее да каже на другия, защото усещането за тайна винаги поражда едно усещане и за срам, и за вина, и ние по-скоро предпочитаме да го спотеим. Така че това са много често срещани тайни, напълно излишни тайни, защото... Ами, може би, ако си мислиш, че партньорът ти е много консервативен, затворен, няма да приеме нещо, няма да се съгласи. Добро око на теб, тогава добре ли е да се пази такава тайна или въобще къде да ориентираме тези тайни? Точно този тип тайни. Или може би са по средата. Може би са по средата, защото от една страна, както констатираме, в действителност има много информация, която е излишно да се споделя. Хората, например, често пазят тайни и това е част от тяхното лично пространство. Истината е, че тайната е въпрос на зрялост на личността. Зрялата личност има тайни. Зрялата личност е редно да има тайни. Това е част от нашия аз, от нашето лично пространство и това е абсолютно наше право. Въпросът е доколко обаче, както констатирахме, тези тайни засягат другия партньор. Така че може би по средата. Защото... И доколко като станат не тайни, явни ще разрушат връзката. Разрушават партньорството. И доколко докато се пазят, ни отнемат от енергията. Така че някъде по средата. Често иначе хората крият тайни, свързани с, например, жените крият тайни за аборти в миналото. Това е една много болезнена, много срамна, много неудобна тема. Крият тайни хората за зависимости, които са имали. Крият тайни, свързани с сексуалните предпочитания, както казахме. Крият тайни, свързани с суицидни опити. Това са опити за самоубийство, защото не искат да се подставят, срамуват се в такава светлина. Много от тези тайни могат да бъдат изговорени. Много от тези тайни, ако бъдат казани, те няма да разрушат партньорството. Напротив, ще направят партньорите по-близки. Но има такива, които е по-добре да останат за нас. Добре, никога не си против близките на другия. Така. Никога, ама се някога си. Слагам го по средата на Димитрина, само за да го изкоментираме и ще видим. Това е много интересна тема и много голяма. Същия си като баща си. Нали? Или обикновено връждуват повече жените с майките, но... Същия си като баща си. Жора, чувал ли си това нещо? Чувал съм го, да. Това по-скоро го казват майките на синовете си. Да, и гаджетата на... Никога не си против това. Не знам дали е възможно, защото близки, под близки само роднини ли разбираме, или приятели, всичко и... Всички хора, които имат емоционален статут в живота на нашия партньор, които са емоционално важни и добре, ако не харесваш, защото тук категорично никога не си против, ако не харесваш, някой не е ли пък нормално да не харесваш някой от обкръжението, дали ще е близък, дали ще е приятел и да кажеш, че той човек нещо не ти харесва, нещо в него те дразни, нещо не одобряваш, няма да не види. Аз правя разграничения между роднини и приятели. Нали, когато говорим за семейството на моят партньор, там ще наистина неговото си семейство, не коментирам, той се оправя, нали, не мога да кажа лоша дума нито против баща му или майка му, но когато става въпрос за приятели, виждам тяхното влияние върху моето семейство, съм склонна да говори то много. Ако майка му се държеше на Дарко, извиня, Крис, ако майката на Дарко се държеше ужасно с теб, би трябвало да имаш свободата да го кажеш. Аз също имам щастието
майката на Ива да е прекрасна жена и да се разбираме. Обаче, ако примерно тя ми направи лошо впечатление, ме обиди, ме нагруби, аз бих искал Ива да застане на моя страна, защото за мен мъжа и жената са си отделно племе от всички други. Аз мисля, че не е много редно да искаш Ива т.е. партньора да застане на една или друга страна, но аз не правя разграничение между роднини и между приятели и си казвам честно отношението. Аргументирано, спокойно, не винаги отрицателно, но когато трябва да е отрицателно, го казвам. Ами аз бих го казал, никога не бих си позволила да забраня да се вижда с приятел, който аз не харесвам, или близък, или нещо такова, но бих си казала мнението. Това е много крайно и това е голяма грешка. Забраняването на такъв контакт е много голяма грешка, защото тогава отсрещния го приема много лично. Особено мъжете много често го приемат като удар към тяхната самооценка. Т.е. тогава моята преценка е лоша. Аз нямам добри приятели. Нещо в мен не е както трябва. И много често самите те, дори когато искат да се оплачат от тези приятели, когато много е говорил партньорът си за тях, те не смеят да го направят, защото вече егото става твърде засегнато. И дори да виждат недостатъците си, мълчат и ще ги кажат на някой друг, често на психотерапевта си или на някой друг. Но когато си говорим за близките, тук голямата тема, Гала, е майката. Тя е голямата тема. Тя е, може би, най-противоречивата и най-значимата личност в едно семейство. И в моята практика най-големият проблем, който срещам с близките, е с майката. Обикновено мъжете имат проблем с тяхната майка, но разбира се, те не го припознават като такъв. Това става проблем на тяхната партньорка, защото тъй като те не припознават това като партньор. Какъв проблем имат? Имат проблем, защото не са успели да се разделят емоционално по един здравословен начин със своята майка. Майки, които са прекалено критикуващи, прекалено изискващи, прекалено навлизащи в личното пространство, които се бъркат твърде много. Този тип балканска майка, това е много характерно за нашите географски ширини. Майки, които на подсъзнателно ниво са останали партньори със своите синове. А то оттам идва сблъсък. Оттам идва сблъсъка. Зависи от децата, не от майката в случая, според мен. Това е интересно. Между другото, това е голяма тема, защото зависи от двете страни. Много често трябва да кажа на възрастни мои клиенти, на по 35-40 години, че всъщност те трябва да пуснат майка си. Много често обаче всъщност това е един изключително взаимен процес и майките не пускат синовете си. Дори когато имат жени, дори когато имат деца. Работила съм и с двете страни. Много интересно е да се обяснява такова нещо на една майка. Тя не осъзнава. Това е подсъзнателен механизъм. Майките всъщност, когато не са партньори с мъжете си, т.е. те могат да нямат мъже, но могат да имат мъже, с които са емоционално отдалечени. Това е техния син. И това е много трудно. За тези жени в тази ситуация е много трудно. Това, което мога да кажа обаче, е, че никога не бива да влизат в открит конфликт с майката. Това е грешка. Не съм виждала такива семейства да оцеляват. Те значи слагаме тук никога не си против близките на другия, така ли? Не точно, би го оставила по средата. Защото открит конфликт с майката е едно, но да заявим, че имаме неща, които ни носят дискомфорт, е съвсем друго. Тоест, тук има разлика. От една страна е добре жената да заяви какво ни харесва. От друга страна, не е добре да влиза в конфликт, в който я обижда, в който явно, директно се конфронтира непрестанно с нея, в който поставя мъжа си. Много жени правят грешката и поставят мъжа в ситуация, ти трябва да избереш. Това е много загубена кауза. Трябва да действат малко по-женски. Разбира се, да заявят какво ни им харесва, нали, във връзка с лицемерието. Не става въпрос да сме лицемерни. И ти, Криси, го каза, ти каза да говорим спокойно. Именно, да говорим, но да внимаваме с обиди, с квалификации, да бъдем деликатни. Това е въпрос на възпитание сега, как ще си позволиш да бъдем деликатни. Възпитанието е важно, Роми, наистина. Обаче, знаеш ли, тези жени са толкова изтормозени в един момент. Ще забравят възпитание. То няма вече в един момент. Този момент изчезва. Просто този конфликт е много емоционален. Той е много силен. Тези майки винаги намират начин някакси да прикоткат сина си когато имат планове, когато ще се излиза вечер. Изключителна динамика тече. Разболяват се. Те често влизат в ролята на жертва. Сега ние ще ходим на почивка и мама се разболява. И трябва да я водим по болници. И много това е несъзнателен процес, но той се случва и е много силен. Добре, остави майките, защото стигаме до нещо много интересно. Да. Секс
сексът за сдобряване е най-ефикасен. Какво да разбираме под ефикасен, не знам, но най-хубав, нека кажем. Добре, за сега ще го зло, защото ефикасен... Ефикасен за сдобряването, вероятно. Може би ще е странно аз като мъж да го кажа, но аз тотално не съм съгласен с това твърдение. Това е като да имаш един спукан бент на язовир и да го залепиш със секундно лепилце. Може да издържи 1-2 дни. Случвало ми се, ето, директен пример ви казвам. Решил съм да се разделя с една моя приятелка. Тя идва и решила да си купи много красиво бельо. Някак си скарахме още известно време. Обаче не ми прави чест, просто трябва да се приключват такива отношения. Не, то много нагласено. То ясно, че едва ли не вървиш по линията на клишето. На мен не ми харесва. Ай, как ще се пречупиш? Ти си му била ядосана, гневна, изведнъж много ще се обичаме, дай ще правим любов. Понякога стават и такива грешки. Сещам се, ето един се е прибрал вкъщи, нещо тъмно, влязъл в кревата, както и да е, нещо ориентирал съм към това топло тяло, което е там. По едно време отишъл, цъкна лампата, показала се тъщата. Тя вика, Лена, какво направим? Ти, що не кажеш? Тя казала, минали с теб не си говорим от една седмица. Според мен това не е насъдено от американските филми, колко е романтичен и гневен този секс за сдобряване, когато застанеш на бюрото и така го разчистиш. Аз ако направя така с бюрото, имаше ми се разсърди, че съм създал буклук. Или си счупил нещо. Може би става въпрос не за тежък конфликт, който трябва да се изговори много, ами за някакви скарвания, такива прехвърчат искри, които подпалват и леглото след това. По-скоро да. По-скоро тогава е ефективен секс. Докато той, за който говореше Роми, наистина е така, нали? Ако има някакъв конфликт, ако има някаква обида насъдена, ако нещо не е наред в партньорството, това е много трудно. То понякога егото ни има проблем с това. То дори може да граничи с унижение в такива ситуации. Но да, става въпрос за тези ситуации. Сега ще ви кажа нещо, което може би ще е много интересно. Може би зрителите като цяло не си дават сметка защо понякога харесваме секса за задобряване. Истината е, че когато ние се сближим с някой и станем партньори, ние всъщност водещото чувство е това да намалим тревожността, защото започваме да изпитваме силна тревожност и когато ние се сближаваме, когато си ставаме емоционално близки, ние намаляваме тревожността. И всъщност това е огромния парадокс в едно партньорство, защото страстта цъфти в полето на несигурността. А когато ние сме с някои близки, искаме да се сближим, за да ни стане спокойно. Когато обаче се сближим и ни стане прекалено спокойно, ни става прекалено скучно. Ето това винаги ми е било странно. Какво да правим? Да провокираме непрекъснато партньора ни да ни ревнува, да изчезваме, да ни няма, да носим цвете, на което са ни подарили, ми е подарила колежка в вкъщи. Някакви такива тъпи похватили. Какво? За да държим някаква несигурност в партньора и той да е... Истината е, че е необходимо да я държим поне малко да стоим в тази линия, защото наистина страстта цъфти в полето на несигурността. Защото пък ако нищо такова не се случва, хората си стават едни такива, свикват един с друг, почват да си казват, ти ме приемаш като даденост. Става скучно и става монотонно. Другото обаче, което ти казваш, е това, че всъщност то пък граничи с страхото вързване, ако сме много в едната крайност. Тогава твърде много влизаме в играта на котка и мишка, постоянно си правим номера. Това е незряло поведение и изключително често срещано в днешно време. Но границата е по средата. Идеята е такава, че когато ние се отдалечим от другия емоционално, защото нещо прехвърчат искри, както ти казваш, скарваме се, тогава другия ни става по-далечен. Тогава тази несигурност лекичко започва да нараства. Тогава всъщност, особено мъжът може малко да се дистанцира и тогава може да е много по-сексуално освободен във връзка точно с това, което говорихме. И тогава може да има страхотен секс за задобряване. Защото не е толкова загрижен за своята партньорка. Това е една нездрава загриженост, Гала. Тоест, той не смее да я пипне така, да я хване тук, да й каже нещо, защото да не я накърни. Прекаленото уважение към партньорка не си е работа. Аз съм объркана. Къде да го слагам този секс? По средата и той. Слагай всичко в центъра и това е. Слагай всичко в центъра и това е. Не всичко, както виждаме, но тук си остава в центъра. Интересно беше. Имаме други теми, но ще ги оставим за друг път. Сега толкова. Да вкараме малко. Жоре, айде.